Добро утро, господин Вълк! Прекрасно утро, госпожа Праска. Кейкът ви ухае чудесно, впрочем, както винаги. О, щях да забравя. Имате телеграма. О, лоши новини? Ще трябва да приготвите вечеря за още 7 души. Брат ми се е разболял и ми изпраща своите възпитаници за 2 седмици. Така да се каже, на зелено училище. Ох, милите ми дечица! Ще им направя любимия сладкиш на моя немирник. Те сигурно са най-кротките и сладки деца на света. А и отдавна ли са ни идвали гости? Здравейте, момчета! Здравейте! Ох! Момчета, вземете си нещата и ме следвайте. Ти, предполагам, си умникът. Ха! Аз съм шампионът. Аз съм рейнджър и съм много як. Аз съм математичко. Майка ни е много обичала да гледа Снежанка и когато й казали, че сме 3, 4, 7... Решила, че едва ли не сме някакви си там джуджета. Приятно ми е! Грамотевичко! Хе-хе, да не щупиш нещо пак! А тези са облачко. Той не говори много и най-малкият нежно перце. Звучи като индианско, нали? Индианско! Този лиг! Да си виждал индианец да ходи на балет! Защо още не си казал на мама да ти купи розова трико? Тишина! О-о! Това съм го гледал някъде. Госпожа Праска ще ви покаже стаята. Милите ми, добре ли пътувахте? Кой ме ритна по крака?
ли ще живеем? А къде е телевизора? Господин Вълк много държи на дисциплината. Затова учениците му са неговата гордост. Много ли ви заболя? Всичко е наред, миличко. Толкова много приличаш на моя син. Той утре ще си дойде. Може би ще станете приятели. Ух! Да върви, че е обяд ми! Много ли ви заболя? Слушай, ако мислиш да ни пречиш, решихме още днес да му покажем кои сме и утре отново ще си бъдем вкъщи. Така че престани да се правиш на добричък, защото... Братчета, вижте! Какво е това? Митологично чудовище. Ако сте чели достатъчно книги, в което се съмнявам, ще знаете повече за него. Засели се тук преди време. Опасен ли е? Опасен? О, не е. Кротък е. Освен ако не се ядоса за нещо... нещо дребно. Чакам ви долу. Ще обсъдим престоя ви тук. А споменах ли, че любимата му храна са крехки козлета? Не? Но това не е толкова важно.